И така, здравейте, мили хора, аз съм Симеон. Днеска ще потрошиме с един мой приятел Иван на 17 години. Ето този телевизор, който е почти чисто нов. Обаче няма да видите точно в този шорт как го трошиме. В следващия, след няколко часа ще видите как го трошим. Ето го. Ето го и мен. Ето го телевизора, виж. Ето вижте колко е здрав. Буквално всичко му е здраво. Значи не мога да повярвам, че намерихме такъв телевизор. Един момчета ни казаха, че е чисто здрав. Така че яко. Сега ще го удара. Да го удара. Чакай. Той идиот ще се спъне след малко. Давай. Така.